Първо, ако искат да обяснят нещо на некого, трябва да бъде обяснено на българския народ. По Конституция президентът стои в края на законотворческия процес. И аз активно участвам в него. Ето, например, тази сутрин рано наложих вето върху закона за корпоративното подоходно облагане. И с което давам възможност на парламента да има достатъчно време да разгледа ветото и да не се забавят сроковете за приемане на бюджет 2019. Приемете ли среща, защото активно ви се предлага и от Майнда Стоянова, Цветан Стоянов с тях, за да ви обяснят за какво става дума? Аз ви казах, първо трябва да обяснят на българския народ, на българските граждани. Тогава казва, че искат да се срещнат с вас, за да направите самия вие информиран избор и информирано изказване, след като направите... Конституцията ясно показва къде стои президента в законотворческия процес. В никакъв случай не искам да се вмесвам в законотворческия процес на българския парламент. Днес очаква да излезе доклада на Европейската комисия. Коментара ви. Предварителният доклад не е постъпвал в президентството. Но мога да ви кажа, че като гражданин знам за нашата правосъдна система повече, отколкото един доклад от Брюксел.